Това е изискване. Преги, скачи джирите, откачи горе това, и ти само стреките и това, и без да камути, без да ходи. Аз ти казвам, после, как ще видиш най-лесно. Отгоре оставяш камът на всичко, само откажеш ритмите това и оттам тръги за това. Тръги братовци, да ме пълни, не може, телевизия чакат снимки, чакат резултат. Вие са телевизия ли чакате? Ти почва сега да доми телевизията да дойде. Моля ти се. Ще видиш като пълни ще видиш най-леко. Аз ти пушиме и няма да свършиш. Аз ти дам, ще ми вземеш и ми запиша. Нещо документ няма ли? Жест? Как ли ще даде документ? Аз ще ти даде документ. Имам си документа. Има ли номер на Кирилката? Давай да Има номера, ако за да платя. Представете, имам си всичко документ. Кой ще беше издаден? Дубликатен документ, дадоха ли дубликатен документ? Разна. Оттам ще донесеш документа след това. 021. Не, як съм. Сега има и Няма проблеми. Няма си задвижи се. Има си колеги от Мизия, писали са му акт и докладна записка са писали. Акт имам акт. Да, добре сте. Може ли да присиламе колата сега на тебе? Може. Как може? Може ли нещо си? Ще при Фандъкова да се оплачеш, че... О, Фандъкова? Да. Сега шевичка. Давай, действай по-бързо. Ели, тук... Нека да дойде нова телевизия. Разпрегай. Разпрегай. Имаш два варианта. Или разпрегай, имаш трудно, ще минеш най-леко, или сега като се заедеш, сега викаме първо районно, или тук. Идват, ние ще закочат. Как ще каруцата? Разкажи ние какво направим. Как ще каруцата? А къде е по-беля? Я нека лазам сега. Как ще каруцата? Питам те. Ако трябва, аз ще откача. Той трябва да има Сара Йон. Трябва малко да го свързва да такова, ние пак трябва да вземем. Ясно, но може и да ти вземаме колата, бе, брат. Абе, човек, разбирам те, ти разбираш и мене. Че са ни викнали от район, от гад да дойме да ви возиме каруца. Кажи ми аз какво да направим. Кажи аз какво да направим. Кажи. Да държат каве по най-кроткия начин. Разпрегай каруцата и се заминавайте да мирам по обратно. После ще дойде да Спирали горе, ти се представи. Давай, скачай, че няма никакво време да направим. Давай, бе, давай, Говореше да имаме тачката в дъпаше. Айде да вършим работа, айде да вършим. Ладно, говореше да кажем на всички въпроси. Давай да вършим работа. Или си кернаме приятел дом, къдем каруваме. Викали са ми да дойде. Няма да може да силата колата. Давай,
Имам си документи, имам си всичко за търговете. Дойде документи си и хубаво да търсите. Добре, напиши ми някакви документи. Нали ти е дадена документи там нещо? Да, ма това е само акта. Точно с него, точно с него. Писано вътре. О, писано всичко. Не е писано. Всичко описано. Ето писано. Не е писано. Само Ето на е какво писано. основание. И аз знам, а щото ми ляпа, тук е писано това. Да. Ми дава, дай ми някакви документи. Това ти е документа. Това ти е документа. Не е документа това. Това е документа. Не е документа това. После залагай ми ти някои документи, защото ще вземаме каруцата. Како може? Може ли да Точно так. Документ каруцата. Акта е, дита, за тук, за пътна съм. Какво да направим? Откачате ли? Откачате каруцата. Откачате ние какво да направим? Откачате каруцата. Откачаш ли каруцата? Питам те. Ако трябва аз ще откача, Той трябва да има Сараево, трябва да го върза да такова, ние пак трябва да вземем. И аз знам, но може и да ти вземаме колата, бе, брат. Абе, човек, разбирам те, ти разбираш и мене. Че са ни викнали от район, от КАТ да дойме да ви возиме каруца. Кажи ми, аз какво да направим? Кажи, аз какво да направим? Кажи. това е по най-краткия начин. Разпрегай каруцата и се занимавайте да мирам програма. После ще дойде Ама къде да отивам тук после? Дойде да пиши Будапешта 17. Запиши в едно линче. Дай едно линче. Ще ти напиша. Березне лева е та каруца, не 5000 лева. Не 5000 лева, с теб си изкараме лева ние. Не така, с теб си изкараме лева. 4 деца имам. 4 деца, с какво ще работим? Ай, кажи ми ти. Ай, кажи ми в тази дума. 4 малки дома имаме, по планета какво. Нема работа, нема нищо, за 50 лева нема. Остане да купим пъта сега да ради си децата. 4 деца дома имам. 4 имам.
Папко, дойдете ли да гледате?